Тръгваме ли? Тръгваме ли вече? Хайде да тръгваме! Нямам търпение! Чакай, къде бързаш? Тръгваме! Добре, но по пътя ще ви разкажа някои неща за теглянето на шини. Преди да се организират състезанията с прегатни кучета, те са помагали в ежедневието на местните племена, в районите около полярния кръг. Породите, които са използвали тогава, са аляския маламут и сибирското хъски. Състезанията започват да се формират като спорт през 1908 година. Тогава е организирано първото sweepstakes състезание за цяла Аляска. През 1925 година в град Ном се разразява епидемия от дифтерит. От Ненана до там трябва да бъде превозен 10 кг серум. Поради минусови температури самолетите не могат да летят, а при евентуална катастрофа лекарството ще бъде унищожено. Организира се акция от 20 водачи и 100 кучета, които да доставят серума. За 5 дни и половина шейните изминават над 1000 км до заветната точка. Това е маршрутът на най-трудното съвременно трасе за кучешки впрягове – IDT Red Sled Dog Race. Както във всеки спорт, така и тук най-важна е безопасността ни. Има задължителни компоненти на екипировката. Най-важният за нас е хамута. Друг комплект са въжетата, които ни свързват шейната. Той се нарича Genkline и се състои от 3 елемента. Водещо въже, което започва от шейната и преминава напред между кучетата. Въжета, с които са закачени кучетата. И третият са въжетата, които свързват водещото въже с нашийника на всяко куче. Задължителни компоненти от екипировката са чантата за шейната и ботите за кучетата. Чантата се използва за части от екипировката и аксесуари за кучетата. Ботите защитават лапите на кучетата от порязвания на лед и други наранявания при тежък терен. Следващият важен компонент за оборудването е снежната кука. Тя е същинска аварийна спирачка. За нея и за управлението на шейната ще ни разкаже повече нашия треньор Сашо. По принцип трябва да има задължително винаги две спирачки, защото има моменти, както е тука сега, където ще стъпи или по-твърдо, тогава се използва вътрешната спирачка. Не знам дали всички я виждат, но няма проблем да се използва и тази. Тя се дига много лесно, като се движите, защото с две кучета първоначално ще има моменти, в които трябва да бутате. По надолното няма да бутате, а трябва да се чудите как да спирате. Тоест, пуска се тази спирачка и в момента, в който тръгнете, има го варианта, като си прехвърлите този крак, да почнете да губите равновесие. Това е първите моменти, докато усетите как се държи, защото тя се клати. Не е нещо страшно, има хора на първия път тръгват и просто кефа е страхотен. Когато е много лед и усетите, че с тази спирачка не може да убиете скоростта, натискате и другата. Тя е с шипове отдолу и почва да оре в леда, така че няма проблем, но не е толкова лед тука. Предполагам, че само с тая. Сега за войте. Когато сте така, примерно те кучетата следят пътя. Ако искате да завиете надясно, трябва просто самата тежест на крака да изнесете на левия крак. Това е все едно карате ски на рало. Който кара ски знае, когато изнасят центъра. Другия вариант е, когато е примерно със скорост, макар че това сега първия път няма да се получи, вече със скорост има това, ако сте гледали снимки от разни състезания, повечето шейни са е в това положение. Когато се завива, т.е. кучетата теглат, момента в който се изправите на единия крак от двата, тя си шейната тръгва след кучетата. Но всичко вече е до самия тренинг. Става много бързо, се научаваш, защото се държи с две ръце и си стъпил с двата крака. Не е като ски, няма щеки, няма нищо. Разбрахте ли? Да, но искам да знам още. Мъшинг спортовете, това е спортуването с кучета, се нарича мъшинг спорт. Включва основни дейности като байк джоринг, това е
спрягове с колела, ски джоринг, когато е с ски. В момента dog sledding, това е спортуването с шейни. Основните неща, които са необходими за един такъв спорт, както виждате, задължително хамути за кучетата, за да бъде равномерно разпределена тежестта и така, че да не вреди на кучето, когато тегли. Задължителна част от екипировката, това е и така наречения амортисьор. По същия начин обхваща точно тягата, която е между шейната и между кучето, когато става въпрос за колело. Също се използват тип амортисьорни въжета, които задължително имат такъв амортисьор, затова се наричат амортисьорни въжета и хамут съответно. Спорта може да се практикува с едно, с две и с повече кучета. Не е проблем, даже и с шейна, когато е по-малка шейната, едно-две кучета спокойно могат да тегват също шейна. Нека ви кажа още нещо за хамута. Има много модели и трябва да бъде избран подходящия за всяко куче. Двата основни типа са хиксообразния хамут и хамут за дърпане на тежести. Когато тежестта не е голяма, се използва хиксообразния хамут. Както за състезания, така и за забавления. Хамутът за дърпане на тежести се използва за по-големи натоварвания. Той има една много важна особеност, която хиксообразният не притежава. Задната част има разделител. Обикновено това е дървена пръчка. При непрофесионални мъшери, които използват този тип хамут, е възможно пръчката да дразни кучето. Затова е много важно, преди да се избере моделът, да се помисли внимателно за какво ще се използва кучето. Миналия път се видяхме с голяма група кучета от Мъшик БГ. Беше ми много приятно. Един мои познати ми казаха, че се събират. Аз с удоволствие дойдох заедно с моето хъски. Дърпахме шени, запознахме се и така вече, втори ден, втора неделя се събираме и надявам се всеки път така да се събираме за такива емоции. Здравейте ми, това е цялото ни семейство и нашата приказка започна преди по-малко от месец, когато осиновихме това разкошно куче, Тайра. И веднага започнахме да търсим на различни варианти да се забавлява, да спортува и да ни е забавно на всички. Да може и кучето да изразходва енергия, да се социализира, да ни е хубаво. И така попаднахме на тази група, Mushing BG. Оказаха се невероятно готини хора. Разходките и тренировките, които правим, са голямо забавление за всички ни, за кучето, за семейството. И защо го избрах ли? Ами просто защото тук е забавно, тук е хубаво, тук хората са толерантни, тук има място за всички. И е невероятно хубаво за всички нас. Ако се колебаете, това е мястото, където всички, и кучета, и деца, и възрастни, може да се забавляваме и да ни е хубаво. Имаме много приятели и винаги става много забавно, когато се съберем. Дърпаме шини, тичаме, играем си и най-важното, сред природата сме. Аз се запалих преди 6 години и половина, вече 7 ще станат скоро, когато си вземах първото хъски. Беше взето с цел, точно поради тази цел, защото исках да спортувам с тях. Постепенно започнахме да го учиме на команди, които са много лесни, ляво-дясно, тръгни, спри, но са основните в прягането, било с колело, било с шина. Просто кучето постепенно се приучава към тези команди и то знае, когато вече го впрегнеш, че е вид работа за него. Макар че в един момент, когато кучетата са ти добре обучени, ти си се запознал с добре с шейната, управлението на шейната, единствено е удоволствието остава, нищо повече. Кучетата работят много добре в екип, когато вече са съобразени, кое с кое се разбира, съответно да няма разни дразги между тях и създават екип, работа в екип. Обучението на кучето при някой изисква малко по-дълго време, при някои малко повече се налага. Най-лесно е едно от друго, когато кучетата се учат. Но никога не трябва да пропускаш възможността, когато си даже в парка да учиш кучето наляво, надясно,
тръгни и спри това, което винаги ще ти помогне в един момент, в който ти решиш, че трябва да впрягаш вече кучето, било в колело, било да тичаш. Тичането се нарича каникрос, има също друго направление като дог трекинг, това е ходене, свързано куче с колан през кръста, пак амортисьорно въже и пак с хамут. Всички тези дисциплини винаги ще ти помогне всекидневното обучение на кучето ти заляво, дясно, тръгни и спри. Нещо. Да, при северните породи се знае, че са по-така нахъсани, но в никакъв случай не може да кажем, че само те тренират. Напротив, всички кучета, било от най-малкото, има нужда от движение. Било и един Джак Ръсъл, да кажем, давам го така като пример, защото наскоро ми моя приятелка има Джак Ръсъл и ми обясни как я тегли с сноуборда. Също с нагръдник, с амортисьорно въже. Всички кучета, малки, големи, трябва да имат движение. И това е пак един начин, в който спортуването, те го правят това движение. При северните породи, нали, така останало като мит, че само северните породи се тренират. Това не е така. Преди малко даже тук минаха два огромни курцкара. Това са ловни кучета, които тегляха шейна. Те са кучета, които са също много силни. Хъскито, примерно, то е много издържливо. При него това е, че то е издържливо, нахъсва, понякога вият, скачат, нетърпеливи са да тръгнат. Но пък ето един курцхър, който в момента мина преди маничко. Те са страшно бързи на по-малки отсечки. Страшна бързина развиват тези кучета. Така че е хубаво и те да се тренират и другите кучета. В нашата така клуб имаме и една борзойка, руска хрътка борзойка, която също активно се включва във всичките начинания. Само не е впрягана в шейна, иначе се включват активно в тичане, ходене, колела, байкджоринг, така. Лабрадорите също, немските овчарки. Много бързо също, нали, може би има някаква разлика в стимула, нали, трябва да намериш стимул, който да накараш кучето да тегли. Спортния клуб тук, защото знам, че той така ще се забавлява. Освен това, ще е много послушен и крота, когато е вкъщи. И така един вид му се реванширам за това, че през седмицата остава сам, докато аз съм на работа. Понеже ми стана много интересно от филмите и влезнах в интернет и разбрах, говорих, запознах с много интересни хора. И Христина Янкова ми съдейства, запознаме с Флавио и Елена и всичко оттам започна, бе много забавно беше и всяка седмица тренирам с моя домашен любимец и се чувствам страхотно, както и тя. Въобще не ми беше трудно, стига така повече ентусиазъм и малко съсредоточение и шейните се подкарват много лесно. Изморено, щастливо, спи, не ме тормози, не изяжда апартамента и един ден релакс и за мен и за нея. Ама да не си помислите, че дърпам само шейни. Лятото също спортувам. Тогава тегля колело в парк. Това също е много забавно.
Аз по принцип съм привлечен към алтернативните и екстремните спортове. И когато си осиновихме двете кучета от Богров, Бе и Данте, решихме да пробваме дали евентуално това няма да е забавно и за нас и за тях и да изразходват повече енергия. Оказва се, че не само изразходват изключително много енергия, кучетата се променят твърде много към стопаните си и се привързват жестоко, което помага за по-нататъчното обучение. Кучето се превръща в едно много по-спокойно и по-добро куче в къщи. Изключително по-лесно е да се дресират след това. Приемате за част от глутницата, нещо, което е много приятно. И няма как да бъде обяснено, можете само да го изпитате. А за да го изпитате не е нужно абсолютно нищо, освен да дойдете с нас от MachineBG. Ние за членовете на клуба си предоставяме абсолютно всички нужни материали да впрегнем кучето и да опитате спорта. За тези с по-екстремните желания имаме шини. Шините са малко по-трудни за управление. Аз лично предпоръчам започването на този спорт с колело. Ако хората практикуват каране на колело, е изключително лесно да се започне. Кучето в първия момент още му е малко странно, но ако бъде доведено в група с други кучета, при тях се развива един така спортен хъс, който ги нахъсва да се състезават. Тогава кучетата не отклонят вниманието си по страничните пътеки и се придържат към пътя, който сме поели обикновено. Така най-лесно кучето се научава и на посоките, най-лесно се научава на тръгни и спри, които са важни команди за да не нараним кучето. Съветвам хората наистина да пробват и да се свържат с клуба, вместо да опитват сами по себе си, защото хамутите са една неизбежна част от тренировката. Трябва да ги има, защото помагат на кучето. Освен че помагат на кучето, обезопасяват ситуацията доста. Ние сме пробвали в началото, за съжаление, преди да открием спорта, пробвахме с нашийници. Кучетата не им беше изключително удобно. Така по-големия опит на тези с колелото помага, но никога не е най-добрия вариант. Затова отново казвам, по-добре да опитате с клуба. Но така и за кучетата. Кучетата, особено както ние правиме по-големи сбирки, събират кучета с различни характери, различни породи понякога. Съответно, това допринася за една много добра социализация на самото куче към себеподобните. Остави, че пък тренировката, както за здравето, не само за здравето като физическо, но и за психическо, защото те се уравновесяват след като едно куче е изморено, вкъщи то е спокойно. Не ти прави били, както някои хора се оплакват, че виждате ли, кучето ми изяде апартамента. Това не се случва след една такава по-голяма тренировка. И в един момент идва така, че просто за тебе ти става част от начина ти на живот да излезне с кучето сред природата. Момента на хранене, искам да го кажа, когато кучетата по-активно тренират.
Малко храната трябва да им се промени. В смисъл, трябва да е богата на малко на повече на мазнини, на протеини. Това е в моментите, в когато активно се тренира с кучето. Другото, което искам да кажа, което специално за мен е, мисля, че е много важно, целогодишно кучето да поддържа формата си. В смисъл такъв, било даже не само зимата, хоп, айде на шините и пролет, лято, есен да няма тренировки. За мен трябва да се поддържа, не е нужно кой знае колко голяма като километражите ни тренировка да се навиват, но мисля, че е нужно редовното трениране, за да се поддържа кучето във форма. Създаването ни на този клуб целеше именно това, хората, които искат да тренират, да обменяме опит, да споделяме общи идеи. Това беше сформирането на този клуб. Съм, за да се забавлявам с кучето си, то да спортува, да тича и аз да съм на чист въздух сред природата. Затова се присъединих към клуба. Осиновихме две кучета от приюта, стопани съм тогава от Animal Rescue София, който беше в Богоров. И малко след това решихме да изпробваме спорт с колела, като все още не бяхме открили правилата на мъшинг спортовете. И пробвахме съвсем случайно с едно колело в Борисовата градина на шийниците на кучетата. Ги вързахме да теглят, те взе, че им хареса. И решихме да намерим повече информация и възможност да спортуваме по този начин с кучетата ни, за да имаме още алтернативи да се забавляваме заедно с тях. Така открихме нашите съмишленици в момента, с които основахме този клуб, които ни обясниха правилата, които ни обясниха с каква екипировка трябва да спортуваме и да оборудваме нашите кучета, за на тях да им е по-лесно. Преди няколко месеца се оказа, че в България се провеждат състезания за мъшинг спортове, на които на нас ни беше отказано участие, тъй като сме с осиновени кучета, неродословни кучета и нямаме право да взимаме участие в тяхните състезания, или ако не дай си Боже вземем участие, трябва да бъдем дисквалифицирани, защото са ни непородисти кучетата. Това нас ни провокира малко или много и решихме, че ще си направим един спортен клуб, в където всички хора с всякакви кучета са добре дошли да спортуват всички видове и разновидности на мъшинг спортовете. Дори за хората, които нямат все още кученца и искат да пробват, сме говорили отново с нашите приятели от Animal Rescue, откъдето си осиновихме нашите кучета, да дават кучета, които да бъдат разхождани с колела, с шейни, за да хората, които нямат собствени кучета, да се възползват и да видят какъв е чара на тези видове спортове.
Ами това е. Ние отиваме да теглим шини и да се забавляваме. Чао и до скоро! Мигдал Галидо ми е съводна на шина и ми харесва спортът. Затова дойдох тук. Харесва ми да обича да тичам с кучета. Дойдох на Видоше, за да съм сред природата, защото тя е доста хубава.